Днес ще си говорим за много интересно нещо, което е знаците в природата, какви са тайните неща, скритите неща, които не виждаме, къде е божественото в тези неща, как да ги четеме тези знаци, какво могат да ни разкрият повече тези знаци. Така че добре дошли на днешната среща, където ще разкриваме малко повече за това каква е мистиката в нещата, които ни се случват. Така, Анка, благодаря ти, че гледаш. Днес ще си говорим за мистиката и знаците на в природата, как ни се отразяват тези неща при нас човеците. Кичка, благодаря ти, че се включваш. И така започваме. Малко по малко всички хора, които следят рубриката, които искат да разберат повече за мистиката в знаците, за самите знаци, за природата. По-натам аз съм сигурен, че те ще изгледат и този лайв на запис. Така че, приятели, няма да губя време, около един час ще продължи. Накрая ще направим една практика много интересна за това, как ще ви дам интересна практика, как да си помагате с деня, в който живеете, да може да отработите нещата, които сте натрупали в този ден. Боряна, благодаря ти, че гледаш. Така, знаците в природата. Тези знаци в природата, знаете, че природата има цикли. Аз директно почвам с неща, които съм през мене преживял. Когато природата е в цикли, това означава, че е хубаво ние да следиме тези цикли и да ги познаваме. Ако се замислите, пролет, лято, есен, зима, може ли да кажете, че времето тече по един и същи начин в тези цикъла, да кажем 4 цикъла, дете не случайно са 4 цикъла. Хората, които са балансирани с тези 4 елемента в тялото, с природата, с 4-те цикъла, които се намираме на тази на ширина, мога да кажа, че няма така достатъчно голяма разлика между сезоните. Хора обаче, които веднага намерят тази разлика, означава, че има дисбаланс в елементите, има дисбаланс в някои от основните елементи, които задвижват нашето тяло. Ако зимата е този елемент, в който, т.е. ако зимата е цикълът в природата, който ни е така най-продължителен, или мозъкът започва да го възприема като най-продължителен, това означава, че имаме липса на огън в нашето тяло, в елемент огън. Ето ви го първия знак, който така може да ни подскаже, нали, как да се пребориме с това, какво има дефицит. Не говоря тук само за микро-макро елементи, за тези, които сме свикнали да четеме и да наблюдаваме в интернет пространството и навсякъде, и ако ходим по изследвания. Това означава, че ако зимата ни е прекалено продължителна и купнееме за лятото, това означава, че имаме дефицит на този огън в нашето тяло. В същото време, много често хората, които притежават прекалено много въздух в себе си, са тези хора. Затова е хубаво да имаме баланс в тези елементи в тялото. Така че това е първия знак, който природата може да ни даде. Приятели, благодаря ви, че се включвате. Елена, Галина, Боряна, Деяна, Каля. Благодаря, че гледате. Днес ще говорим за знаците в природата, за мистиката, за божественото, за скритото, това, което не знаем. И веднага започнахме с това, кой от сезоните в нашата глава е най-дълъг. Това успявах за тези от вас, които се включват. За да не го гледате на запис, поне се включвате. Ако имаме дефицит на огън в нашето тяло, това означава, че зимата ще ни се струва прекалено дълга и ние искаме купнеме за лятото, за да може този елемент да дойде. Затова природата е в цикли. Цикъл на вода, цикъл на огън, цикъл на въздух, цикъл на земя, ако искате. Точно тези същите 4 елемента, в които ние е хубаво да бъдем в баланс. Хубаво е да осъзнаваме процесите, които се случват и как се редуват тези процеси. И всеки сезон да бъдем в компенсация на този елемент.
ако всеки сезон ни се струва нещо нормално и ние сме в баланс с него, това означава, че наистина ние мислиме за нашето тяло, ние знаем как работи нашето тяло и сме в баланс и тогава нещата ни се случват. Тогава ние може да говорим с природата. Какво означава да говорим с природата? С природата означава да задаваме въпроси, ако искате. Така че, ето още един от... По-натам ще спомена за това. Имам специална темичка, интересна за това какво иска да ни каже природата. Но представете си, още един знак, който сега ми идва. Представете си, че човек в природата, рила сме, където знаете, че е забранено, примерно, да се късат цветя. Въпреки това, голяма част от хората, които минават нагоре по пътеките, късат, събират, казват, ние ще си го правиме за чай. Една част от хората, които, забележете, уж са много така, как да го кажа, спазват законите, правят забележки на другите хора, да не късат цветята, да не разхвърлят буклуци. В този случай, знакът, когато даден човек прави забележка на друг човек в природата, е директно, че този човек иска да контролира нещата. То е ясно това нещо. Нали? Там има едно духовно его, което е хубаво да се разбира, да се знае, защото материалното и духовното его са едни две различни неща, които нямат нищо общо едно с друго. Затова този човек, притежавайки такова его, прави забележка с една единствена цел, стигнала до някъде на развитието, обаче тази забележка означава, че той иска да контролира нещата. Другият човек, който къса това растение, ето ви го знакът, означава, че има нужда, да кажем, от този елемент. Ние много често заставаме в природата точно на места, където имаме необходимост и имаме нужда да се балансираме. Така живееме с природата в баланс. Природата и ние сме свързани. Няма как да живеем без да сме свързани. Което означава, че трябва да разбираме повече тази връзка. Застанем ли до водни басейни, това означава, че ние имаме нужда от вода в тялото си. Застанем ли някъде или си скачиме на един връх, където примерно много силно духа вятъра, означава, че имаме нужда от въздух в нашето тяло. Ако обичаме морето, означава, че имаме нужда от огън и там топлите места, означава, че имаме нужда от огън в нашето тяло. Същото е и с елемента земя. Хора, които непрекъснато са в земята, където е и влажно, ако искате, даже и не е влажно, но просто има тази земя, обичат планината, не обичат топлото, означава, че имат нужда от този елемент земя в тялото си. В тази връзка, днес е Ениов ден, поздравявам всички, които така имат отношение към растенията, към билките. Защото билките са вълшебни, те наистина правят много интересни, ако искате, даже и чудеса с нас хората, защото природата е в услуга на човека. Но тя е в услуга на човека, който разбира това нещо. Едно откъснато цвете, една откъсната билка може да повлияе на баланса на елементите в тялото. Тогава се получава процес на трансмутиране. Не на трансформиране, а на трансмутиране, в който тези елементи отиват в едно, да кажем, същество, което да бъде балансирано, за да придаде, видите ли, един общ баланс и в това да принесе в повдигането на вибрацията на планетата Земя, която да си изпълни своята роля. Всичко е един вид записано в записи, ако искате, в акашовите записи, в програмите на човечеството, на планетата и на всеки индивид, как продължава своето развитие. Така че, приятели, това е цикъл. Планетата и елементите са в цикъл. Така Боряна пише, а ако обичаш и да стоиш до вода,
А ако обичаш и да стоиш до вода и на висок връх и до земята и всичко ти харесва, какво означава? Ма виж как не спомена огъня. Дали случайно огъня е нещото, което малко повече така ти липсва в твоето тяло? Дали пък не обичаш да си по-натопличко? Помисли за това нещо. Дали ти се струва, че лятото е сезонът, който най-така къс и много бързо протича, да кажем, изключително бързо протича. Така че, ако това нещо се случва, означава, че ние сме в баланс. Така че, Боряна, ти наистина, много хора са в баланс и наистина им харесва това нещо. Тогава те знаят какво да правят зимата, те не тъгуват за лятото. Когато е лято, те не тъгуват за зимата и за другите два сезона, да кажем три. Това означава, че те са в баланс. Когато си в баланс, това е наистина най-хубавото нещо. Поздравявам те, ако си достигнал до това нещо. Това означава, че ти вдигаш и вибрацията на планетата, защото планетата си има цикъл, в който се върти. Тя не забавя своят ход, тя непрекъснато се върти и това нещо си е процес, в който времето и пространството текат по един и същи начин. Така че, поздравявам те! Ако хора, които, ето още един знак, ако, да кажем, сте близо до воден басейн, обаче не искате да влезнете във водата по някакъв начин, или ви е прекалено студена, то пак е свързано с, забележете, с вода и с огън. В комбинация, виждате ли как могат да се съчетават двете неща? Ако е студено и е воден, вие няма да го изберете, защото имате дефицит, да кажем, на огън в себе си, обаче търсите водата и тогава има колебание в това какво да изберете. Нали, хора, които са в баланс, директно скачат в това. Малките деца, примерно. Малкото дете въобще няма да се поколебае да скочи в студената вода. При всички положения това ще стане, ако вече му напреднат годинките, да кажем, почват да разума и осъзнаването на процесите, повлиян в егрегори, в матрицата, в която живееме, то веднага променя мисленето си и става така човек, който почва да преценява какво се случва в неговия живот и почва да си създава програми, виждаш ли, това е студено. Докато е малко, то си скача във водата, скача в студеното, скача в топлото, нали? И няма абсолютно никакъв проблем. Излиза, може да му треперят зъбите, обаче се кефи. Кефи се на мак, защото при всички положения радостта е нещото, което ни кара да се движим и да живеем в живота, в който се намираме. Всъщност ние затова сме дошли тук. Да намерим начин как да се радваме. Това е принципа. Така, другото като неща, които могат, предполагам, че Боряна ти отговорих, да. Питайте някакви въпроси, които ви хрумват, разбира се. Аз съм си нахвърлил някои неща, за този час да ви кажа от моя опит. Примерно, знакът на природата, който е дъга, е много, много интересен. Миналата седмица бях така по планините и имаше облаци, едни доста така сериозни облаци. Някои от вас са видяли видеото. Там споменах, че всъщност черните облаци, които виждаме много често, всеки знае, че това е вода, обаче само помислете, нали, дали това е вода или има нещо друго в тази вода и колко е структурирана тази вода, защото водата е безцветна по принцип. Как може горе да има вода и тя да е толкова черна? Принципът е ясен, то е само защото когато погледнем нагоре тази вода и микрокапките, които са лещи, си представете, това са като отразителни лещи, водата, вие знаете, отразява слънчевите лъчи и това, което се намира, да кажем, на повърхността й. Това, което виждаме ние горе в облаците, е наслагване на нашите отражения, наслагване на енергията, която се намира на повърхността на Земята. Затова ние много често виждаме като тъмни облаци. Затова много важно да
да влизаме в контакт с природата. Аз сега ще ви дам една техника за това нещо. Нарича се да говорим с природата. Какво означава това? Докато сме сред природата, наистина е хубаво да няма някакви електромагнитни излъчватели. Автомобили също могат да повлияят недобре на процеса. Останете, затворете си очите и се опитайте да поговорите с природа. Ако не се лъжа, мисля, че много добре е описано. Пауло Коелио го е описал в книгата Алхимикът. Препоръчвам да я прочетете, тези от вас, които не са чели. Където, знаете, там всъщност човекът, който трябваше да направи дадени неща, говореше с вятъра и вятъра го пренесе. Пък най-интересното беше, че когато търсиш нещо, което е много близо до тебе, ти го търсиш на другия край на света, в същото време е толкова близо до тебе, че трябва да отидеш на другия край на света, за да разбереш, че всъщност то се намира близо до твоя дом, което е супер яко. Но да се върнем. Говорейки с природата, какво означава това? Това означава да задавате въпроси, да се свързвате. Духът обича играта. Духът, аз съм ви го казвал и друг път, той се свързва с тялото, понеже той не е материален. Той се свързва с тялото чрез душата. Душата е материална. Нали? Трябва да има посредник. Там всичко е позволено. Там е като една игра. Те затова децата обожават да играят всъщност. Защо? Защото си изпълнени в духа, в играта. Тоест, те слизат с програма «Играй, наслаждавай се на живот». Ние ги променяме в нашата система, както споменах. Да, да бъдем деца означава да почнем да говорим през духа, с природата. Което означава, че е хубаво да направим така диалога, без да поставим условия, да бъдем дете, когато комуникираме с природата, ако искате даже с вятъра. Какво означава това? Въпроси като... Това е обратната връзка. Нека малко преди това да кажа. Защото така ние бихме могли да въздействаме на знаците на природата и на самата природа. Иначе в другия случай, който започнах, ние четеме знаците на природата. И когато четеме знаците на природата, ние виждаме в какъв театър играеме и как може по-лесно да се справяме в него. Но сега ви давам принципа и схемата, в която ние да променяме. Защото процесът е както от вън навътре, така и от вътре навън. Как може да промениме това нещо? Когато започнем да комуникираме, общуваме с природата, обаче, забележите, тук е много интересно да говориме с вятъра, ако искате, с облаците, с духа, който е в съчетание с четирите елемента, по начин, който в момента ще ви кажа, това е аз ще направя моите крачки към това да стана или нещо, което ми пречи да стана и нещо, което искам да постигна в живота, обаче някакъв да вземем пример, могат да спрат цигарите, примерно. Аз искам, ще спрат цигарите или ще намаля цигарите на една кутия, когато видя два облака един до друг и те не се докосват. Тоест, не ако видя, а когато видя два облака, на мен ще ми стане ясно в тази игра един до друг. В тази игра аз ще постигна това да намаля или да се справя с дадени неща от ежедневието. Това е много интересно. В смисъл, ако разбирате на къде отиват диалога с, да кажем, с духа, с природата. Когато видя две коли жълти, една след друга, ще ми направи впечатление, че аз трябва да постигна дадено нещо в живота. Това е игра, в която вие правите разговор, диалог с природата, с Твореца, ако искате, с духа. Това нещо много се обожава се от Божествения свят, както го правят децата. Пробвайте го и да видите колко хубаво ще работи.
Дайте си нещо, което ще свършите в утрешния ден, разговаряйки с духа, с природата. Концентрирайте си вниманието към нещо, което да видите. Ако искате, може то да бъде... с колите го споменахме. Нещо, което да е подредено в цветове, ако цветовете ви правят впечатление. Нещо, което е... пак споменах в облаците, нещо, което е също свързано с прекъсване на дъжда, който вали непрекъсно за кратък период от време в мястото, където сте вие. Тогава вие ще вземете категорично решение как да продължите, но не задавайте условия, ако това нещо се случи, аз ще направя, еди какво си. Не го правете, не работи по този начин. Предполагам, че стана ясно. Диалогът е много готин, така се общува с природата. Така ли ли? Питам. Само да разширя да видя. От известно време ми се ходи на минерален басейн. Водата е минерална и температурата близка до тялото. Много приятна. Значи ли това, че имам липса на огън? Ако го направиш зимата, това нещо означава, че огъня в тялото ти е недостатъчен. Виждаш ли, ти няма как да го нямаш. Въпросът е да направим този баланс. На времето минералните води, басейни, цяла армиите са ги използвали, войниците, когато са се натоварвали, за да може природата да отнеме тяхната болка и страдание. Ще ви кажа, природата е създадена точно поради това нещо да обслужва човек. Точно за това му дава непрекъснато знаци. Тези минерални води не случайно са дадени на човеците, за да могат да се използват. Т.е. да облегчават тяхното страдание, да облегчават тяхната болка, да възстановяват всички, да кажем, разбалансирани системи в човешкото тяло. Войниците, които са били наранени, те не са влизали директно в водата. Водата са е ползвали само тези, които са били уморени, които са претърпели така значителна загуба на силите си, и водата е възстановявала това нещо. Макар че има и лековити води, със сигурност, които влияят и върху такива рани. Но там е друг процес. Днеска пак казваме еню ден. Имаме много билки, които са подходящи точно за такива нанасени директно листа. Вие знаете, където да може да спре кръвоизлив или да възстанови баланса на тялото. Боряна пита пак, когато духа силен вятър, разтварям ръце на страни и го моля да издуха от мен всичко, което не е за най-висше мое добро. Или ако имам проблем, да го отвее, и това работи поне за мен. Правилно, така работи, но ние разбрахме вече, че ти си балансирана, явно използваш стихиите на планетата. Поздравявам те за това нещо. Хубаво е и другите да го правят. Затваряте си очите при вятъра и можете в момента да разговаряте с него. И го помолиме той да ни даде информация как в нашето тяло е балансиран въздуха. Когато намалее силата му, означава ли това, че аз имам нужда от въздух, от елемента въздух в тялото. Когато спреш, директен разговор с него, когато спреш да духаш в момента, ще ми даде информация, че аз нямам нужда от елемента въздух в тялото. И точно тогава, когато той спре, вие ще го усетите, намалее и спре, това означава, че наистина нямате нужда от елемента въздух. Вие сте в баланс. Така може да го правите и с другите елементи, с водния, в водните басейни. Просто да комуникирате, да общувате с природата, без да има ако ти ще направиш това за мене, аз ще направя това за тебе. Защото принципът тук е... Безусловната любов няма дневен ред. Тя няма някакъв план график да изпълнява.
Те нещата се случват в комуникация. Същото това нещо го давам на всички приятели в комуникация, в отношенията ни с роднините, близки, с партньорите ни. Хубаво е да се научим да комуникираме, за да може да сме в този баланс. Така и най-важното, естествено, да бъдем разумни във взимането на решението. Ето този разговор с природата означава, че ние разумно взимаме решение. Може, разговаряйки си с въздуха, да разбереме дали всъщност той не ни духа за това да дишаме диафрагмено по-дълбоко. Защото когато разшириме дробовете си надолу, ние ще вкараме повече въздух в тялото. Да кажем, че имаме нужда от дишане, а не от елемента въздух в междуклетъчните пространства на тялото ни. Което е съвсем друго. Виждате ли? Той може да ви брули, вие да сте си в баланс с въздуха в тялото, обаче да имате нужда от кислород, защото капилярната кръв има нужда от това да се възобнови кислород, защото там кислорода стига най-трудно. За което съм дал и упражнения преди време. Ниши се наричат, точно когато се обърнеш по гръб, ръцете и краката нагоре и започвате да ги тресете. Това помага на капилярната кръв в крайниците, и ръцете и краката, около една минутка. Всяка сутрин, всяка вечер го правите това нещо. Така помагате на капилярната кръв да влезне в кръвообращението, за да може след това да се обогати с кислород. Ако го правите това упражнение вечерно време, вие винаги ще сте... Няма да се събуждате, ще имате достатъчно кислород в тялото. И най-важното е, започвате да отключвате праничното дишане, което се случва, приятели, с гръбначния стълб. Ние сме забравили това нещо да го правиме назад във времето, хилядолетия, не искам да знам даже колко е било. Просто дишаме плитко. Това е смисъл. Така, и природата, забележете, ни го показва непрекъснато. Още едно нещо много важно, знак на природата. Попадайки в природата в резервати с различни животни. Тези животни също имат баланс на елементите. Понякога може да видите таралеж, понякога може да видите сърничка, понякога може да видите даже и мечка. Нали? Това нещо има огромен смисъл и огромно значение. Същото това нещо е от значение и до какъв човек вие стоите. Виждате група от хора, ваши приятели, и вие избирате да застанете отляво или отдясно на дадения човек. Този знак, който по някакъв начин вие се подреждате в него, е много важен, защото ви дава информация. Просто трябва да се научим да ги четеме тези неща. Този знак означава, че вие, ако сте в въздушния елемент, човекът до вас е в огнения елемент или във водния елемент, вие сте в обмяна на информация кой с какъв елемент да работи, за да може да компенсира баланса в тялото си. Изведнъж получавате в електромагнитното си поле софтуерна програма, с която вие, без да знаете, изведнъж получавате жажда. И аз да си пина малко вода. Защо? Защото имате прекалено много въздух и трябва да компенсирате малко вода. Това като информация е дошло от знак от природата. Защо? Защото знаците на природата, това са всичките наши, в обкръжението на нашите, вижте, природа, природа. То е казано, природа означава да сме природа. Кой ни е рода? Човеците около нас, ако искате даже животните, птиците. Сега тук ще кажа нещо, което е кофти, обаче когато убиваме прекалено много, статистиката е, че човека 5 милиарда, 7 милиарда човека за една година избиват и не точно да изяждат, обаче избиват над 70 милиарда животни. Само си представете, нали, колко, каква хуманност има това нещо. Той избива рода си. И точно за това нещо страдам и точно за това нещо нашия живот намалява по принцип. Нали, аз не говоря за всички хора, нали?
но ние сме в кюпа всичките. Затова е много важно да правим осъзнато тези неща по един или друг начин, да разбираме всъщност с какво се храним. Да разбираме тези четири елемента и как, забележете, получаваме тези четири елемента от природата, за да може те да дойдат при нас. По някакъв начин това е свързано, съжалявам обаче, с насилие, с това да се подходи към убийство на живо същество, което има, забележете, възможност да прави избори. Защото цветото, дървото, които растат, те нямат право на избор. Те не могат да върват. Те просто растат и са закотвени в това нещо. Те дават принципа, в който е принципа на трансмутирането, за да могат клетките да минат в по-висша форма, в същество, което има свободна воля. Или свободен избор по-скоро, защото ние нямаме свободна воля. Програмата ни е написана. В този свободен избор е хубаво ние осъзнато да реагираме в това да се свързваме с природата по-скоро. Да се свързваме с билките, както днеска е много подходящ ден. Да разбираме кога може да ги събираме тези билки, защото когато е много дъждовно, не може да ги събираме. Не е подходящ сезона. Защо? Защото не сезона, а времето, в което водата, нали, не позволява да вземеме, да направим процеса на трансмутация. Знакът на природата, това какво се случва с коронавируса, с нещата, които са около нас, които човечеството страда в момента, е, той се случва само за да може да погледнем вътре в нас, в себе си. Защо? Защо ходим с маски, за да не говорим прекалено много? Защо дълго време бяхме затворени в стените, в които живеем, точно за да си направим една равносметка какво трябва да разберем в себе си, какво грешиме към природата, към нас самите, за да може толкова дълго време да останем, нали, затворени. Това са знаци, които ние с нашия разум е хубаво да разберем, да помислим по-дълбоко вътре в нас. Защото ако ние не го направим това нещо, много често, аз съм ви казал и друг път, влизаме в животинския мозък, в рептилния мозък отзад. Там влияние имат три неща. Това е ядене, пиене, секс, да кажем, размножаване, и третото нещо е доминиране. Хванете ли се в една от тези всичките три неща, да знаете, че имате ниска енергия. И това е функция на мозъка, в който той така ограничава енергията на тялото, понеже няма, появява се мързела, и за да може да, понеже не мога да работим с цялата глава, веднага влизаме в малкия, т.е. рептилния животинския мозък отзад, и тогава се появяват тези три неща за оцеляването на човечеството. Затова е хубаво да излезнем от тези три неща. Появят ли се една от тези три или трите, излизайте от това нещо по някакъв начин, защото е хубаво да го направим разумно. И коронавируса, тези вируси, една много интересна, хубава програма, в която човечеството да избере дали да продължи напред, дали да повишава своята вибрация на планетата, да промени, ако искате, егрегора, мисловния егрегор на цялата планета, на цялото човечество. Принципа на вирусите и на бактериите, на гъбите, които живеят, на паразитите, ако искате, в нашето тяло, те се борят за живот. Те се борят за живот и аз винаги съм го казал, те живеят в нас. Въпросът е, ние дали създаваме достатъчно добри условия за тяхното размножаване до такава степен, че да ни завладеят. Принципа на човекът е направен, че
вътре има цялото огромно животинско царство. Така да се каже, микроелемент, микробите са точно това нещо. Когато те започват да мутират в нашето тяло, хубаво е ние разумно също да почнем да го правим това нещо. Кога човек започва да се справя с колониите, вируси в тялото? Ами когато има диалог между разума на човека и тези микроорганизми. Когато има такъв диалог, веднага нещата се балансират. Т.е. има го приемането, в което се прави консенсус в това колко да бъде тази колония. Ние сме го открили това като имунна система на нас човеците, обаче всъщност това е да се сприятелят, разбирате ли? Ние така или иначе изхранваме безкрайно много бактерии и микроорганизми в нашето тяло. Особен пример са хората, които напълняват в стомаха, знаете, тъй наречените бирени коремчета. Ами, ние си храниме непрекъснато, изхранваме уникално голямо количество от тези бактерии, микроби, паразити, каквото искате. И тук е много важно в разума си да направим консенсус с тях, да отидем да се помириме. Ето ви е думата. В мир. Тоест не да воюваме, а в мир да се случат нещата. Това нещо започва с разума, когато започнем да не ги храним толкова много, когато не използвам, знаете, всичките храни, които имат захари в нашето ежедневие, захранват точно тези колони. Нали? И ние не се чувстваме добре. На човек му е необходимо да има, китайците са го казали, че храната му на човека трябва да е една шепа на ден. Останалото количество енергия, забележете, той си е получава от слънцето, от водата и от правилното дишане, въздух. Виждате, малко елементи на земята от храната, водата, която е хубаво да втори елемент, огъня, който влиза вече в слънцето, което е навън, и въздуха, който влиза с специфичното дишане, което позволява, дишайки с гръбначния стълб, с изправен гръбначен стълб, да повиши състоянието си, да е окей. Благодаря, Веси, благодаря ти, Павлина. Павлина, здравей, радвам се, че си тук. Може ли постоянно да стоим на високи вибрации? Ако да, как? Може. Може да стоим на постоянно високи вибрации, обаче тук има едно но. Ако ние седим постоянно на високи вибрации, тогава ние потискаме нещата, с които е хубаво да работим. Ние първо трябва да ги открием. Когато човек изпадне в яд, в агресия, по някакъв начин в емоционално състояние, ако е във висока вибрация, това означава, че не може да работи с тях. Той така или иначе в така висока вибрация, че то си седи някъде на дъното там. Въпросът е, ако е във висока вибрация, да разбере с какво има да оправи. Така че това е и хубаво, и не чак толкова хубаво. Хубаво е човек да разбере кога е в ниска енергия и в ниска вибрация и да знае с какво трябва да работи, за да може да го отработи. Иначе съм съгласен с теб. Хубаво е, може ли постоянно да стоим на висока вибрация? Да, може. Аз използвам такива методи за поддържане на постоянна висока вибрация, като непрекъснато търся с кои неща да се справя, кои неща са като програми в мен, как го правя това нещо, когато видя останалите хора, реакцията им и неща, които не ми харесват в този живот, в нещата, които ми се случват. Ако има нещо, което не ми харесва, защото колкото повече дигате вибрацията, вие не притежавате гняв, яд, такива ниски чувства вие не изпитвате. Тогава изпадате в едно състояние, в което
всичко е супер. Нали? Обаче те на физическо ниво си седат. Целта е и на подсъзнателно, ниво да ги разберете и да ги отиграем, нали, в нашия живот. Естествено има упражнения за тези вибрации. Как го правя аз? Пак казвам, че когато не харесам дадена постъпка или нещо в поведението на другите хора, това означава, че аз го притежавам. Нали? Нямам ги тези сериозни чувства, яд, гняв, агресия, нали? Но се появява едно леко нехаресване. И веднага ми светва лампичка и казвам, опа, това е защо? Защото аз го притежавам, това означава, че го прилагам към някой друг много близък мой човек. Аз съм ви говорил за това нещо, в момента го споменавам и аз непрекъснато използвам тези методики. Нали? Да, работя на физическо ниво, забележете. На физическо тук не е необходимо да се отнасяме в космоса, в звездите, нали? Да правим медитативни практики. Директно говорим с човек. Това е супер методика, с която може да си помагаме. Аз използвам високите вибрации, като използвам енергийни методи, като рейки, сила плюс рейки, използвам медитативни техники за това да влезна в тялото и да разбера повече в тялото. Аз ви давах миналия път и методики, с които да влезнете в връзка с душата си. Направете връзка с сърцето си, което е изключителна методика. Ако ние правиме връзка между сърцето и ума, това означава, че ние сме единни. Взимаме единодушно решение. Как може да си го тествате, да си го проверите? Това аз съм ви го дал и друг път. Ако въртите синхронно юмруците, 5 пъти ги завъртите надясно, 5 пъти ги завъртите наляво, и нямате дисбаланс в движението, означава, че имате синхрон между лява и дясна половина на мозъка. Тренирайте го това нещо. Правете по някои от тези те се наричат упражнения за синхрон, за баланс от йога, да кажем, дървото е една такава, балансиращи асани. Свеща нагоре също. Всеки ден е хубаво да правите по една такава балансираща асана, за да може да сте в баланс с лявата и дясна половина на мозъка. Тогава и природата, когато отидете, както и Боряна каза, когато отидете в природата, вие ще виждате баланс на вашите вие готино и четирита сезона. Вие ще отидете за много кратко време на един минерален извор, който е Сапарева баня, да кажем, защото е по-близко тук до София, защото на мен ми е много готино и удобно, но има в цяла България, има много минерални извори, те не случайно са такива, но там, понеже е най-топлия, вие може да балансирате зимата за много кратко време, в 30 минути във водата, и водата, и огъня, и въздуха, нали? И ви оставя земята да балансирате, но не забравяйте, че зимата е един сезон, който не е толкова свързан с храненето да получавате, защото метаболизма на човека се забавя, така че на него му трябва топлина, защото планетата е студена, нали? Баланс, наклона на ос. Така че, познавайки и тези процеси, ние се балансираме. Така че, Павлина, мисля, че ти отговорих как. Ако не владеете и нямате такива, да кажем, методи като рейки, инициирани в енергийни практики, хубаво е да знаете да не говорите врели некипели, да не говорите обидни думи, защото през това нещо ви излиза енергията. Това нещо намалява веднага вибрацията си. Почнете ли да мислите мисли, думи и действия, тези трите неща, ако са ви в дисбаланс, дисхармония с останалите същества, природа, всичките живи същества, вие губите енергия и намалявате вибрацията. Когато падне тази вибрация, в тялото ви започват да създавате условия за директно за разпространение на тези микроорганизми, които искат да живеят. Те просто си се размножават. Вие сте им създали подходящата среда, в която е паднала вашата вибрация.
но тя е подходяща за тези бактерии, вируси, гъби, ако искате, паразити. Затова вируса, коронавируса, в момента много силно влияе върху хора, които са с намалена имунна система, защото има колонии, а тези колонии се появяват заради ниската вибрация. Ниската вибрация се поражда от това, че не мога да контролираме ума си или искаме да контролираме абсолютно всичко около нас. Няма как да стане, приятели. Доверете се на природата и четете това, какво като знаци ви дава тя. Сетих се, че не довърших изречението за дъгата. Какво е знака за дъгата и за облаците, когато ние се отразяваме в облаците, в тъмните мисли, които непрекъснато ги виждаме в нас, означава, че трябва да бъдем изчистени. Водата изчиства точно в местата, където тези тъмни мисли ни го стоварва върху нас, да се изчистим от тях. Тогава се появява дъгата, за да ни покаже, че ние сме пречистени. Когато видите дъга, това означава, че започва един нов процес, един нов етап във вашия живот, в етап, в който сте изчистени. Скоро ходихме до Крушунските водопади. Супер уникална енергия има там. Всяка една река, водоем, ако искате, и реката най-вече. Ето ви е практиката, в която, ходейки под срещу течението нагоре, вие чистите и на кармично ниво, и на емоционално ниво всички блокажи, които имате. Но е хубаво с кръчетата, ако може и босички. Около това, пресичайки даже и реката на места, където е възможно, природата просто иска да ви облегчи. Тя за това е създадена. Разбирате ли? Целта е да облегчи нашите мъки и страдания, за да може ние да осъзнато да дигнем вибрацията. Не случайно главата ни е кръгла в мислите си. За да може да помогнем и на нея, и тя да мине в друг стадий на осъществяване на по-висока вибрация. Така че планетата се нуждае от нас, ние се нуждаем от планетата. Това е една връзка. Хубаво е да я разбираме и да го правим това нещо с осъзнаване. Ако примерно се учиме всеки един момент, непрекъснато, без да изпадаме в рептилния мозък с мързела, това означава, че ние няма да ги има тези катастрофи. Катастрофите на планетата Земя се получават точно защото ние седим в едно състояние и не учиме от грешките си. Нали? Те се повтарят, забележете. Ако ние учим от грешките си, те никога няма да се повтарят. Друго, като знак, което понеже днеска темата е така, мистиката и знаците на природата, е ако наблюдаваме птиците. Хубаво, разбрахме, че животните около нас ги изяждаме. Принципът е, аз преди съм казал, вие виждали ли сте възрастна крава? Ами не, защото сме ги изяли. Ние ядеме тези животинки. Но птиците ги виждаме непрекъснато и могат да бъдат нашия знак за това как да общуваме с природата. Ако птиците свиват гнезда по-близо до водоеми, по-долу, това означава, че годината ще бъде суша или времето, за което те гнездат 6-7 месеца. Означава, че няма да има прекалено много вода. Обаче, когато гнездат на по-високи места, това означава, че това време, през което те ще си гледат, да кажем, потомството, и времето ще бъде дъждовно. Нали? Може да има потоп някакъв, или повече вода в местата. Така че, виждате ли още един знак, в който природата ни показва, в случая птиците, какво ще се случи. Няма да забравя, скоро имаше един орел, в който руснаците 30 години го следяха. Бяха му сложили една апаратура, един GPS на гърба. Какъв му е пътя на неговия живот? 30 годишен орел, който беше навъртял някакви изключителни километри и горе-долу по един и същи път слиза от руските горе северните райони до Африка, минава
надясно там по-арабските Иран, Ирак, ако не се лъжа. След това идваше и насам към нас даже. Много интересна, може да го намерите, да го потърсите. Уникално. В смисъл, той няма GPS в главата си да знае къде точно да лети, но се съобразява с вятъра, съобразява се с природата. Нали. Ако наблюдаваме животните, това искам да кажа, че ние сме много по-близо до природата. Това са знаците, които могат да ни помогнат. Наблюдавайки ги, разговаряйки с природата, ние ще сме по-близо до самата природа. Така. Храните, които се отглеждат в местата, където сме родени, това е най-големия знак какво трябва да консумираме в нашия живот. Ние много често избираме обаче продукти, растения, които са много далечни. Това създава дисбаланс, дискомфорт в нарушаване на баланса на нашите четири елемента и тогава много често ние не можем да или търсиме, да кажем, да балансираме четирите елемента и тогава четирите сезона вече не са ни балансирани. Тогава някои от сезоните започваме да го търсиме много повече, защото ние консумираме храни, които са далеч от мястото, където сме родени. Аз пак ви казвам, ние се раждаме с дисбаланс или някои хора имат този баланс между четирите елемента. Някои хора, които са прекалено въздушни, са само защото е хубаво в този район да компенсират и да се хранят с храни, които, да кажем, са огнени и водни, нали? За да може да направи този баланс. Усещането на вятъра, гласът на птиците, шума на морето и цветовете от природата. Това е нещото, с което може да се свързваме. Природата винаги е дружелюбна, не забравяйте, но ние не сме. Затова много често, когато тръгваме към подадена пътека, природата ни показва някакви неща и ние вече се филмираме. Там е страшно за нас, а всъщност вътрешната то не е страшно, но ние го правим страшно в нашата глава и тогава имаме възможност да избираме да промениме маршрут, нали, пътя. Страхът се появява в нас. Ако го има това нещо, ето ви го знак от природата. Това означава, че трябва да работим с това нещо, в което имаме страх, което ние по един или друг начин предизвикало да се страхуваме. Природата ни дава сигнал, даже да няма животно, обаче се появява това чувство. Това означава, че не е необходимо да сменяме маршрута. Продължете си по маршрута, но работете с това нещо. Аз бях свидетел скоро как един човек само с една дума отключи един страх в себе си и му се блокираха краката. Не можа да продължи. Не можа да продължи, докато не беше близо до дърво да се балансира. Там използвахме и други методи, за да може човека да се балансира, за да може да му се отключат краката и да продължи напред. Така че нещата, които са в нас, ни заключват. Не природата. Природата само ни дава знаците, сигналите, с които да работим, за да може да продължим. Така че всичко е, да знаете, вътре в нас. Същото и с хората. Ако някой човек не комуникира, не контактува с хора, за да може да изчисти това в себе си, тогава отивайки в природата, нещо се случва. Опа, тук ме е страх от дадено нещо. Сега ще изкочи някой мечка, някой вълк, някоя змия и се започва с шока. Да знаете. Това е само защото не сме го изчистили това нещо, а то ни си го носим от прародители, да кажем, където на времето някой е загубил живота си от такова животно. Така че ние и никой по родова линия не го е изчистил. И в един прекрасен момент идва човека, в който се появява този страх и той трябва да го изчисти. Да, свързваме с блокаж, с изключване на краката, ако искате частична парализа. Частична парализа и страхът обзема и край. По същия начин е страхът от клаустрофобия. Появи ли се страх? Ако ме питате мене, е хубаво абсолютно всички страхове да може да ги изчистиме. Както павлина
пита за вибрациите. Може ли да стигнем да държим така висока вибрация? Да, може. Но е хубаво от време на време да слизаме, за да може да разбереме, че има страхове, с които да работим и да ги отработиме на това ниво. Това е най-хубавото, ако ме питате мене, защото е илюзорно да си седим само в високи вибрации. Това са методики, които, ако ме питате мене, са дадени на човечеството да може да му помогнат, но не да отиде там. Ако беше така, това означава, че ние не трябваше да сме в физическо тяло. Не е необходимо по цял ден да правим само такива практики за повдигане на вибрацията, за да избягаме от страха. Напротив, отиваме при страха, тогава се случват нещата най-добре. Естествено, с помощ от такива енергийни практики и хора, които вече са минали по този път. Както се казва, намерете си ментори за това, как да се справите с страховете. Тогава чистиме на кармично ниво назад в поколенията. Още един знак, който си записах, е отражението на водата в водния елемент. Отражението на водата в водните елементи, това вие знаете, сме самите ние. Гледайки се, ние изчистваме от нас. Тя, водата, има памет и запомня този процес. Ако се обърнем към водата във водоема, в който се виждаме с едно добро чувство, ние създаваме зареждане и структуриране на самата вода в този водоем. И водата ще ви отговори по същия начин към вас. Аз не говоря веднага да ви отговори, но даже така да го направите, вие знаете, че вдишвайки парите, вие вдишвате тази структура на водата, която сте оставили като отражение. Даже ако искате с една усмивка, това също се записва, което е изключително. В другия случай пък хората могат да остават лошото си намерение, нали? Което много често става, но тя, природата, е толкова дружелюбна, че отнема всички тези негативи планетата Земя. Следното, което съм си записал тук, знака на природата е да бъдем милостиви и да сме в синхрон и в баланс с нея. Защото когато сме в този синхрон и в баланс, реално погледнато, ние се лекуваме. А сега, приятели, ще ви дам една практика на един час за 5 минутки, в която... Проверявам за въпроси, няма. Затова директно към практиката. Може да си правите всеки ден. Когато завърши деня, просто си затворете очите и си припомнете, когато сте станали сутрин, първото нещо, което сте направили. Ако имате такава практика, с която се свързвате с себе си, отново преживейте. След това вижте как минавате през всички процеси, които са свързани във вашето ежедневие през сутринта. Минете и по-натам в връзката с хората, комуникирайки с тях. Връзка с приятели, роднини, връзка с работодатели. Връзка с партньори, с процеси, които са свързани извън вашия дом. И вижте, ако има напрежение в тези процеси, в тези връзки, направете така, че да ги оправите. Можете в този случай да реагирате по различен начин от този, по който сте реагирали. Тоест, минете деня още един път целия от сутринта до вечерта. Така всъщност вие изчиствате на кармично ниво това, което ви се е случило през деня, и то, забележете, като запис не отива и не остава на подсъзнателно ниво да страдате и да го отработвате. Тоест, вие имате шанс, в който, повтаряйки дена, да се поправите. Това е все едно, си представете, че сме на изпит. Написали сме си темата и след това правиме проверка на всичко, което сме написали. Забележете, ако имаме време, нали, понякога много често
Времето не ни достига, но сега имаме време за това нещо. Затова отделете си вечерта преди да си легнете всичко, което сте свършили през деня и вижте тази негативна емоция, някакво страдание, агресия, болка, тъга. Просто не я правете. Коригирайте я в тази тема, в това, което споменах преди малко. Променете, задраскайте го, изтрийте го и го променете наново. Имаме шанс да го направим това нещо преди да си легнеме, защото така няма да отиде в подсъзнанието. Приятели, благодаря ви, че гледате. На тези от вас, които се включихте по-късно, записа остава. Изгледайте го, беше интересно. Днес си говорихме за мистиката в знаците на природата, споменахме и други неща. Благодаря ви за интересните въпроси, за вятъра, за водата, за огъня, за въздуха, за високите вибрации. Дръжте се в високи вибрации, но това не е безкрайно задължително, защото имаме да работим на физическо ниво и с нашите страхове, които няма как, ние трябва да си ги отработим, за да не ги оставяме на нашето поколение. Така че, благодаря ви за отделеното време, че бяхме заедно и ви пожелавам една прекрасна вечер. Ще се видим.